Ще ви разкажа една история с надеждата да видите в нея отговори и на въпроси, които сте си задавали. Историята е стара като света. Това е история на един мъж и една жена. На Адам и Ева, но в съвременен вариант. Тази седмица имах вече трета среща с тази двойка. Ще разкажа накратко. И двамата са образовани, имат добри професии, обичат заедно да гледат определени филми. Обичат заедно да ходят на ресторант, но не сами, винаги с приятели. Като че ли с тези неща се приключват общите им занимания. Оттам нататък. Той обича тишината и спокойствието. Тя обича шума, динамиката, много хора. Той обича да бъде сам. Тя не може да бъде сама. Винаги, когато се налага той да бъде сам, разликите се виждат дори визуално. Той говори бавно и тихо, тя говори бързо, енергично и с много ръкомахане. Невербалната комуникация е много важна. По невербалната комуникация психологът чете вътрешната нагласа, вътрешния живот на човека срещу себе си. И така, това е двойката от тези двама млади, красиви хора. Наистина са красиви. Срещата ни продължава 1 час, вече 3 пъти се виждаме с тях. Те опитват да скрепят двойката си. Имат едногодишна история с няколко раздели, драматични раздели, при които той иска да излезе от връзката, а момичето изпада в нервна криза, звъни на всичките им приятели, звъни на неговите родители, на нейните родители и той отново се връща във връзката. Доста драматично, но подкрепено и с много чувство за хумор. От опит зная, че понякога тези връзки са толкова тежки, че единственото нещо, което може да спаси хората да останат в тази връзка, е все пак да развиват чувство за хумор, за да могат по този начин да излизат от тежките си емоции. В моята работа като психотерапевт, част от професионалната етика е да не се дават съвети. Какво трябва да правят хората? Аз мога да дам съвет, мога да кажа свое мнение като специалист, но това ще бъде моя гледна точка на базата на моя професионален, но и житейски опит. А тези хора, те имат свой житейски път и е важно чрез психотерапията те да изчистят решенията, които са важни за тях. Но след срещата ни аз си зададох въпроса, защо тези хора са заедно? И продължихме терапията ни в тази конвенция. Защо вие сте заедно? Печалният отговор е, че тези хора са заедно, защото и двамата бяха на мнение, са все още на мнение, че вече са на 40 години и те задължително трябва да имат брак и дете. Мисля, че това е една много пришпорваща и много негативна нагласа, особено в жените на тази възраст. Аз задължително трябва да имам дете. И увлечена в тази амбиция, жената не може да прецени дали това е подходящия партньор. Респективно същото се отнася и за мъжа. Аз трябва да имам жена, а тази жена отговаря на моя социален профил, на жена, която търся. Тя е умна, образована, много атрактивна, има добра професия. Да, съвпада с профила на жената, която търся. Но какво става вътре? Какъв е контакта между тях, когато са двамата? Защо тези хора не желаят, не искат да ходят само двамата на ресторант? Защото няма какво да си кажат. Защото връзката се крепи на този модел. Ние трябва да имаме връзка, трябва да имаме брак и трябва да имаме дете вече на тези години. И увлечени в този модел, те не виждат пустотата, емоционалната пустота на връзката си. Надявам се, и това е моята цел, в хода на терапията тези хора сами да достигнат до този отговор.
че е по-важно да гледаш емоционалната пълнота във връзката, отколкото социалния образ на приемливата връзка. Благодаря много. Надявам се случая да докосне важни въпроси във вас, въпроси, които са напирали за отговор и да намерите своя отговор.